Здравейте, аз съм Бошко, а това е... Ела бе. Аз съм Ники. А това е Бошко срещу Ники 1. Бошко срещу Ники. Всяко едно издание на Бошко срещу Ники ние ще се състезаваме. Този път ще видим кой по-добре се познава от другия. Този път ще задаваме въпроси и който сгреши, тук има в тази шапка има листчета с наказание, т.е. предизвикателство да прави, и който не познава въпроса, тегли тук. Така че ми се започваме и играем камък ножица кой е първи. Камък ножица хартия. Раз, два, три. Едно, две, три. Ти си първи, да. На колко години опитах вафла мура? 4. Yes! Woo! Кой е най-гаден изпомен? Като ти се подува лицето. Защо? Защо? Ей, мръси! Ми любима супергерой е след Дедпул. След Дедпул. Спайдермен. Не. Какво? Черната пантера, Ник. What the fuck, сериозно. Казанията. Сега. Окей. Да не така какво е? Какво е това? Това не мога да прочета. Да напишеш нещо в моя Twitter. Ще напишеш нещо в моя Twitter. Нави го тука. Кои са моите 3 любими предмета в училище? Училищни предмета, не. Едното... Първият кой е? Не, математика. Да. Втори кой е? География. Съжалявам. Fuck you! Какво спре? Значи, математика, английски и информационни технологии. Наказание. Fuck! Чакай, да го видим. Ай, боже. Съм оли. Да го видя. Да оближиш лимон. Кръстя. Лимончо. Окей, аре, облизвай. Облизвай. Ближи. Аре. Цели е така. Да. Вкусно, нали? Ме ми харесва за това. Хубаво е. Това ме харесва. Харесва ти лимон много. Да. Да. А каква раница искам да имам? На Майнкрафт. Не, на Дедпул. Какво? На Дедпул, да. Така, да видим наказание. Кое ли ще е моето наказание? Да ходя бос на терасата, докато е горещо. Ай, Снима ли? да. Окей, аре. Ма цели ма снимай. Не мога. Как пари? Спири. На колко години за първи път отидох на басейн? На 5. Не, 6. Така че Тегли от наказанията, аз ги разбърках. О, боже. Тегли. Да видим какво е той. Да направиш телефона шега на някого. И аз ще кажа какво трябва да кажеш. Тук биш каквото друга каже. Значи Зина баба, казваш добър ден, продавам домачин за 9,99 на килограм. Аре, давай. Кажи, баба. Ало, продавам домати на цена за 5 лева. На килограм. На килограм, да. Аз още работя, бабе. Айде, после ще се чуем, като се прибира. Окей. Айде. Айде. Не стана върху телефонта сега. Първа да искам куче да имам. Булдог. Не, чихуахуа. Откъде знам, че хуахуачи? Най-голямото какво ще е? Да ми забиеш шамар. Хмара с шамар, да ме. Те съм гардероба нещастник! Той вярно сър. Връщай съм гардероба нещастник! Мамо! Това е песента, която е много мразна. Чакай! Коя е песента, която е много мразя? Answer around, no. Правилно. Каква куку иска да създадат? Ами... Чакай, това ми го каза. Чакай, това са... Ще броят. Ябълка. Освен ябълка. Не, честно. има! Освен. Ябълка. То дори да отговоря пак, ще казвам на здрасти, да съм ги. Ще турквам, така че... Чакай да помисля. Дай по-бързо. Чакай малко. Чакай. Портокал. Не. Зелена ябълка. Значи. Yes, ще турквам. Не знам, брат. В този оператор мръсник.
Значи последното предизвикателство е да извика на трасата аз съм гей. Ако той отговори правилно, няма да каже. Това той пак ще ме пита. Ако отговори грешно, той ще вика на трасата аз съм гей. Когато съм ходил на кино, кой филм не ми хареса изобщо? Но в мога ли? Да. Да не Кървата Мери. Не съм ходила на него. Моля те, вземеш! Когато ходях на филма, не ми хареса Замръзналото кралство. Фатално, но аз мисля, че ще отговориш правилно. Аз съм гей! Хора, благодаря, че гледахте клипът. Първото издание на Божки Свещеники. Пишете в коментарите какво да правим за второто издание на Божки Свещеники. Може да харесате клипът и да го споделите и да се абонирате за моят канал. Престани да се изнерваш, какво да правя. Изданието ще бъде в описанието в предишното видео, както и всички мои социални мрежи. И да, абонирайте. Какво правиш, бе? Чакай. Абонирайте за канала ми. Чао, ще се видим в следващия път. Какво правиш, бе?